Аз казах на шортлинка какво ще правя. И няма да ти кажа на тебе, защото трябва да те измъча. И повярвай ми, няма да ти хареса какво ще направя. Няма да си мечка споко. А не, не ти говоря за този клип, аз ти говоря за нещо по-нататък в бъдещето. Може би други ден или по-други ден. Не, може би утре О, най-вероятно. по-нататък в бъдещето, по-други ден. Браво. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващия епизод на Garry's Mod P2Bear. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така може да използвате промокодът HEX19 за 10% отстъпка на игрито ZOMBG и промокодът HEX за отстъпки в DESTOBG. А сега, приятно гледане! Монстре, защо? Ти как мръсна с Я ми охрана? кажи ти какво си. Пак ли си стичили, спичили, какво е това? Да, пак съм. Чакай, че ще го пусна на свобода всеки момент тоя. Ай, Тази пускай ме. гад. Добре. Това какво беше? Един. Ле-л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 е. Педо зад нас ли? Не. Не съм за теб, Ксения. Васе, ти къде си? Ами аз чуя дали да не се кача на покрива. Ти знаеш аз как ти държим, намери ме. Как изглеждаш? Какво си купих миналия епизод? Минато! Не, подавай гласа си то! О! Това стича гениално! Чакай, what? Брат, само тук някакви... Човек, има бък! Искам аз Какъв? да го направя, искам аз да го направя, искам аз да го направя. Какъв? Чакай, ме не пари варела! Ей, плешивец! Плешивец, гаден, върни ми варела! Брат, защо го обърна? Добре, отвори вратата. Отвори вратата, бе, плешко. Абе, отвори. Дай варела. Така. Кой? Абе, той ми затваря вратата, защото не ми дава да направя бъга и аз. Пак ли ще влизаш в онзи кашон, бе? Чакай. Приятно. Монстъре! А, май стана. Що гледаш? Що не гледаш Само че от съм тази? по-ниско. Паднах, не Чакай, що стана. гледаш от друг педобер отзаде? Има едно стич над една врата. Мале, бабка да ми даде 3000 точки лов за тебе, мен. Педунчо. Не, това не е монстъра. Той иначе монстъра щеше да ми прости, ако беше педо. Абе, брат. Мръкса. Не, все още е зад мен. Все още е зад мен. Абе, разкари се. Нищо не се вижда, кой изгаси Защо лампите? бе? Защо те уби някой друг бе, Василе? Слабак такъв. Охо. Ами защото нищо не се вижда! Много ми е чудно как той ме виждаше без да си включи фенера. А, къде се си скрила? Добре си ми дошла. Стомаха, Нинджа БГ ми даде 2500 точки лов за тебе, мен! О, той пич, дето ми даде... Това е педо. Минато, това ти Васе! ли сетоте? Виж, той има паска, пипни му я. Ай, бега, ти само това гледаш. Къде ще ходим? Насам какво Ами, не има? знам. Чакай. Яс, yes. Айде. Бъгнахте Ама... вратата. Отворя, брат, аз излизам от тука! What? Бягай! What? Какъв е този асансьор? О. За първи път го виждам! Ома, Бягай, бега. бягай. Чакай, бе. Ей, дай да запушиме вратата с тия варели. Ела. А, при мен всичко е ерор. Така. О, Пусти. чакай. Хвърляй. Той ще ги разбие, ден, но все пак да ги наредим. Няма повече. Абе, Еде. това тук не е вратата. Стой. Добре. Искам да гледам как я отваря. Ето го, бягай! Бягай! Навън! Ай, дай бе, чакай, не А, тук е перото! Тук е перото! Тук е другото педо! Леле, в... Не! Видя ли Ето го в те? контейнера. Да, в контейнера. Ето го, скочи, окей. Добре. Чао. Аз влизам в къщата. Абе, Васе, Здравей. тук има твой Васе, аз приятел. съм въгъла. Не, перото! Защо ми го домъкна на мене, бе? Не съм ти го домъкнал! Аз съм в къщата, където влезе ти. Ти какво си имал, старе? Аз си излизам. Чакай, аз съм отвън! Аз съм Минато. Ето го, монстра! Минато с Къде? едно друго на главата. А! Внимавай, не натам! Монстра, не! Аз умре. Педото ме скемпи, не Чакай. е честно. Монстра, ела да запълним вътре всичко, ела. Чакай. Дай се стомете, ще блокираме пътя. Чакай. Брат, не виждам, бягай! Какво става? Абе, защо ме паникьосваш?
Защото тръгаха да измират хора. Перото! Идва! Идва! Бягай! Бягай! Аз тогава не избягах. Ето. Бягай! Давай, Васе. О! Вратата! Къде е монстъра? Омага, забих се сам в него! И аз така. В това тъмно гнусно здание, мръсно. Брат, защо ме пуса пак с тази кукла? А, добре, ето. С каква кукла? Ох, мене нали всеки път ме пуска до педото, бе, човек, защо? Нали знаеш това крилатото бебе, което ползвам? Аха. Винаги ме пуска с това, трябва да си чейджвам скина. Те са на свобода, внимайте. Не се, ти с... да не излезе от една врата тук, що? Отвън съм. Стичи, здравей! Да, да, след мене, проклета мечка! Живей! Живей, монстъре! Няма да игра! Знаеш ли какво стана? Знаеш ли какво стана? Какво? Бъгна ми скина и крилото ми се видя през стената и то видя, че сме в тази стаичка. А, вие в онази мъничката? Да! Ами защо се пускаш с това крилато създание? Не съм се пуснал! Бях минал и изведнъж се трансформира в голямо бебе, брат! Ивета ми даде 4000 точки! Лов за теб! Абе, ей! Дечко, ела ми помогни с тая маса да изблъскам. Мале, това ако бъгнем вратата с тая маса... Бързо, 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 бързо. Блъскай, блъскай, блъскай. Я да ви къде си. Така, не бе, не бе, не бе! Ей, стикмен! Прецакани плана, окей, май стана. А, ето ви. Щеше да ме изяде отново този шкаф. Хора, ако помните, този шкаф ме изяжда всеки път. Чакай, чакай, блъскай. Добре, застана, сака шоните. Ама не гасете лампата, бе! Аз ще изляза малко да разгледам какво се случва. А, и го Shadow Hicks. А! Ей, това тук е яко местенце. Аз имам идея! Аз имам идея, Гериса! Взимам си едно кашонче. Ела бе, не ми дава. Не можеш, те са такива, където... Чакай, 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 ще взема отвътре. Ей, това мога да го взема. Така. И ще се затрупаш и педото е по теб. Идва, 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 идва! Майко мила! Рип. И мене по същия начин, майко, майко, ужас. Днес не ми върви! Педо ли се сипа? Добре, сега ще опитам да направя това, което преди не успях. Мръднете, бе! Мръднете! Скачам! Пляс! Така. Качваме се тук горе. И ни трябва кашонче. За да можем да се качим върху табелата. Ето този голям кашон идва с мен. Дай му на кашон. Умрях. Рип. Mm-hmm. Така, добре, направих го. Гериса, слагам кашона. Не, педо, педо! Или това не е педо? Не. Брат, като го видя, че свети и ми става лошо. А то не ми дава да скачам, докато съм... А, даде ми. Не. Качих се. Ай сега разкарайте кашона. Виж, виж, не. Това е само текстура. Не може да си ходи върху него. И как бе, ти ходи върху него? Нещо ме гори. Това се запали колата. Тя беше запалена, наречи педото идва, качвай се там. Не, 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 ще бягам на другата страна. Всичко умира около... Брат, защо ми е пусна някаква женка да съм са, бе? Не бе, минато си. Не съм минато, къде съм? Виж ме, къде съм? Чакай, педото отборе. Скиновете ми бъбър, пускаме един след друг всички скинове да съм. Бата, еми... Между другото, верно. Сега си жена. А, по-малкото... Ми мина през краката. А чак, това не, това не е педо, бе. Ела, ма. Ами монстър... Още скинове ми смени. Чакай да си да купа още да ме сменя с още скинове. Спорът. Дай ми на мене аз да си купа. Е, това го нямам, защо нямам ивето, това е най-ефтиното. Дай ми аз да си купа. Леле педо! Леле педо! Умря ли бе? Загина ли бе? Брат, той дори не ме докосна! О, защо не съм педо? Кога ще ме пусне? Тук има... Си, на тебе не ти ли бъдват скиновете? Една минута съм минато, другата минута съм момиче с 200 метра. Аз имам само един скин. Аааа, яс. Я, Шорт, здравей. За това не ви бъдвате. Не бе, не ми се бутай, няма ти ям... Кажи бе. Къде си бе? Чай вире, какво мога да си купя? А всичко можеш да си купиш. Чакай да си купа оная лисицата. Или Тубай. Така. Шорт, какво ще кажеш, Шорт? Я, Гери. О, патка. Я! Ела да ме покариш по патката. А сте къде сте? Горе на кинопрожектора.
Яш бе. Виж, е така, трябва съм на високо, че съм нисък, айде, клякай. Яш. Ела пред мен. Абе, ти моето ще ядеш. Чакай, че ще ядем това на педото. Кой е бук на входа тук? Добре, той скочи през прозорчето. Няма да игра, брат! Играйте си сами, няма да игра. Не бе! Нищо! Ма не бе, брат! Шорт, абе, разкарай си задника от лицето ми. Виж, тук има кофа, ще вляза в нея. Никой не ме вижда. Тъмън, не си вътре. Ей, не мога да вляза. Натъпкай ме. Чакай, аз съм в другата. Леле, някой изгаси! Филма започва! Аз ако седя... Абе... Светнете бе! Чай, това моля ме за... Спрях го! Къде е тази лампа? Не знам. Айде, а значи има лампа, някой си я гаси е така като прожектор. Да! Да! То... По принцип... Аз знам къде е. Къде знаеш, ще пускай! Ето. Пусни! Брат, аз излям навън, тук е много тъмно. Ох бе! Какво се направи да съм грамадна катерица, бе да го е... А, това се е помощ. Чакай! Не мога да... На това моля се кача. Мога? А, разбрах какво е станало. Това тук е добро! Какво е станало, монстре? Аз съм еквипнал всеки един скин едновременно. А, те си се скинят. Това между другото е яко! Абе, тук е асансьора, бе, Васе. Знаеш какво ще... Да, знам. Е така да си се сменят просто. Да ме изненадва играта, какво ще ме пусне. Сигурно ще ме пусне на пилето с чупените крака. Това варел ще ти гръмне в ръката, нали знаеш? Чакай! Сега може да не се случи нещо много добро, но искам да оцелея, за да ми тръгне. Чакай, може ли да ме бъгнеш? Стой, я го служи! Стой, не, защо го изтърваме? Я, имам идея! Нали знаете, че ако че... Ако перето е с ерор тука... Не мога да скоча! Искам да се кача върху това! Изкочи! Не ми дава! А, първо скочи, после напред. Готово! Сега си ми варела, макни варела там. Е, не мога! Ама той перото ще ме изяде, Спечелихме, добре, оцелях! Брат! Виж ги! Като желирани са! Защо се клатят? Виж, жената, дето е застанала пред входа на киното отгоре, какво и правят гърдите? Пак ли ти, бе? Пак ли ти? Мале колко милиарди африка... Три педота са! Три педота! Брат... 13 FPS. Дай, намери ми лагва между другото. Много хора. Гери, какво стана? Мале като мишки са. Въй цялата карта. Мале като телепортах се в началото. А. Добре, всичко. Това май беше мой кил. Ако не се лъжа. Мале, мале. Монстър е тук, ако не направиш 30 убийства, не си ти, не знам. Гери, гери, какво става? 51 човек. What? Кога? Как? Убиха ли те си? Да? Ама... Не. Пак е някой българин, бобката БГ. Не искам да съм дебелия Хагрид, бе. Монстър, дай да се крием заедно. Мале, едното педо колко е голямо. Въй. Абе, я го свалете това асансьор, бе. Айде, започка да ги убиват. Аз съм се скрил за до едни кафе машини, надявам се, колкото по-очевидно е място, толкова по-трудно да ме намерят. Ууу, ма таз мечка висока колкото втория етаж! Знаеш ли кое е тъпото на тия високите мечки? Мога им е трудно да се катерят по стълбите. Вие къде сте? А, то едното педо е толкова черно, че не мога да разпозная, че е педо човек. Все едно някаква сянка те гони. Ами аз съм по средата на картата, между другото. На едно много тъпо място. Чакай да си взема нещо, което... Монстър, ти къде си? Аз съм едно Хагрид, че дойде кафе машини. Ей, кафе машини. Кафе машини. Шортинг, погледни на твое ляво. Чакай в какви... Не, на ляво. А, монстър е там! Мале, брат, сериозно ли там се заврява? Ма ти там ще те видят много лесно. Не, вече ми мина 10 пъти. Никой не очаква да съм се скрил на такова малумно място. Ай, той е голем, ще изяде, той е по-голям от тебе. Няма, той ме пропусна 10 пъти. Не, кучко, посмери го. А. Не, той просто... Не, не, това страна. Василе, ти ли си с този пояс, бе? Да, да съм с пояса. Че ли си купа и аз пояс? А, на мене ми влезе мигла в окото. Помощ. Бъй, и в другото, защо, бе? Чакайте, стърчи ли ми пояса от...
Да, не! Не. Толкова си дебел, че поясът ми не се вижда. Хари, тъй има ли очила в момента? Всичко не. Мисля, че му е в тялото. Всичко е в тялото. Дори клюна не му стърчи отпреме. Монстър, идва, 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 идва! Май, ти да... Как се идва? Виж го е. Полегна! Грукия Хагрид. Аз не мога да скачам високо колкото вас. Защо да не можеш? Хагрид ми е застанал като пияница на метро. През цялото време седя тук и сега малко ще се пораздвижа. Ще отида в киното. Нито едно педо не идва насам. Добра новина. Не затваряй вратите, бе! Не затваряй вратите! Бе, затваряй, бе. Бате, какво е това черното за 60 000 точки, бе? Къде? Какво? На Steam с VIP Max, брат. Има една с черна с бяла коса, брат. Так. От... Са не мога да гледам. И ти говори, аз опаща. Не, не видима, така? Бе, брат. Аз не видима тя, бе. Този води педото май насам. Не. Окей. Okay. Гледай го, гледай го! И двете перота гонят там някакви си хора, а ние си седим на топличко тук. Затворени. В безопасност. Може би. Остават 12 човека и 10 секунди. Хора, ще го спечелим той! Макар и да играхме като мишки. Ти си мишка, спокой. Е, героя ми е малък. Айде, излизаме! Празнуваме победата! Утри! То стичи без това си извънземна мишка. Айде сега! Игра! Бъди така Краса. Добра! Не! Да! Нямате право! Да! Не! Пак са три! Пак е това момичето и Вета! И пак никой от нас не е! Нали монстър беше два пъти, де? Това е друг въпрос. Ей тук ако можех да се кача по някакъв начин... Монстър къде ще се криеш? Ела бе дебел! Ми сложил съм си в момента... А! Ето аз съм дар бе! Ей! Бълг. Какво си? Трябва да съм дадат вейде, гони ме гнусната, гнусна проклета. Левкам. Левкам. Не, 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 идва насам, идва насам! Бягай! Хубаво промуших се през малкото отворче! Вей! Добре, бягам, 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 бягам. И ти ли умря? Всички. Леле! Разбра, че съм тук! Стига де, стига де, стига де днес, хора. Очевидно късмета ще бъде на нула. Въпреки, че оцелях няколко пъти. Мисля, че изнасилването беше по-лошо от всичко. Къде ще се скриеш ти? В киното на това ще се качи отгоре, ще се пробва. Има по принцип една скрита стая тук. Но не се отваря вратата, не знам защо понякога. Последните няколко пъти, когато опитах да отворя, не се отваряше. О! Педото се опитва насам да се качи, я да го видим. Айде брат, още ти подам ръка! Еп, той не може още на първото да се качи. Чай да не го подценявам. Падна. Айде бе! Педо, ти си за цирка, често не можеш да направиш нищо. Ей, той е стич, къде се е качил? Брат, това е супер бъгаво място! Как е отишъл къде? Там? Къде искам аз, искам аз. Качих се! Човек, тук няма как да умреш, разбираш ли? Къде? Ами, къде си ти? Кино. Погледни през вратата на киното, през лявата врата. Чакай, ти ли се зда? Виж нагоре, да. Погледни нагоре, погледни право нагоре. Чакай, къде изчезна, бе? Перото, перото за тебе! Бягай, бягай! Той пич разкри най-бруталното място, което съм виждал някога. Паднах! Да му се не. Види. Не! Ти се пак. Стой. Иначе видя ли кое е мястото? Не, сега ще го видя. Ах. Аз тук не мога да се кача. Така? Ето го, виждаш ли го стичи тук, къде е? Oh, what? Гери! Опа! Ама аз трябва аз да си купя, паднах пак! Да скачам толкова. Абе, къв беше този звук, дето издадох, вау. Хайде на кафенце. Ох, това стъкло е толкова чисто, че не се вижда, че има стъкло. Опа, педи. Хубавото е, че тук, когато съм нисък, не ме виждат. Въпреки, че преди някакво научкаха и скочиха върху мен. Минава си, минава си. Някой ми даде една точка. Охо, тук две трупчета. Мога да ги сритам лекичко. А, ей, тук също има едно много добро място. А, всъщност не е толкова добро, бе. Ето го. А защо си мислех, че някъде по-нагоре може да се качи? Ле! Ле!
Стой, че се хлъзнах. Опа! О. Да. Тук също е добро, абе... Открихме добри местенца. Да, обаче тук е скучно горе. Ще сляза да си поиграя с педото. Не! Ела насам, бе! Малчо! Чай, ти не си много малък, дема все пак. Леле, леле! Брат, осъзнаваш ли, че ще ме хване поради това, че се напрягам? Абе, не! За малко, бягай. Оцелях, оцелях, yes! Уху! Малко адреналин да вкараме. Какво да кажа? Днес почти нямах късмет, нито се паднах педо, нито оцелях повечето пъти. Няма значение, надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описание.